Преди видеото да започне, искам само да се извиня за качеството на звука. Това стана така, понеже микрофонът ми беше доста намален и не го осъзнах и трябваше да го усилвам. Но както да е, все пак надявам се видеото да ви хареса. Здравейте хора, аз съм Говорача и днес направих ето този лофи бит, който исках да ви го покажа. Както виждате е завършен, отнеми само час и 40 минути, така че доста добре. Първо ще го изслушаме и после ще му направя като анализ. И обже да почнем. Добре, това беше бит, както виждате доста дълъг, почти 3 минути, даже направо си е 3 минути. Нека да започваме. Така, първо използвах ето този сампъл от на Cymatic Sloth и Starter Pack-а, тук на Melodies. Който звучи така. Както да е? Тъй, че е през цялото време, така ще няма слушаме целя. Добавих също, естествено, нещо, което в Lofi все го ползват, именно Vinyl, който създава тези... Те работи да пукат там. Също създава по-такова усещане на... Не знам, Vinyl просто. И ето. Така започва. Тук добавям саксофон, който съм сложил EQ и поне звучи така. Както да е, чувате го навсякъде, така че да. Така, идваме до дропа, където ползвам Fruity Slicer, за да понарежа
Това и да ревърса някои неща, примерно е файн да ревърса. Както е, и става по-такъв звук, не знам как да го кажа. Има кик, римшот и 8-8, но да. Тук има перкушен, което го ползвам като като хай-хат. Но да, тук също така има Rim Impact. Да, как е? Елит ефект. Така, и ето както че дропа. Мисля, че е доста добре, ето го и ето и та. Да. Това се повтаря и тук има и тук съм добавил малко амбиенс, т.е. река в случая. Да, звукът му е доста, доста намален. Също пича е леко надолу, за да може да съвпадне тук. И това е. Това се повтаря 4 пъти, нали, очевидно. И тук пак се появява саксофона, с EQ-то се намаля и превключваме пак на оригиналния сампъл. С саксофона. Тук добавих automation на звука му, на силата на звука му, за да се получи ефект като този на когато е нарязан. Така, тук връщам кика и започва вайнила да се покачва отново. Тук добавям римшота. Тъй нищо не се променя. И тук добавям същия ефект, който тук спира. Така, както виждате, това е на саксофона. Покачва му се EQ-то, за да поизчезне малко. И вайнила се маха. Така, тук има този абсолютно същия ефект, Rim Impact, обаче ревърс. Мисля, че звучи доста приятно. Амбиенса отново се връща, ейтуейта, римшота, кика, сайд сампл. Реално също като това. Нищо, което не е колко специално. Така, тук отново връщам перкушена, абсолютно същото. Но, тук, освен саксофона и това, добавям също ето такива, ето още един automation, който изглежда така, само че той е на целия звук и звучи така. Но да, тук спира и почва от начало, но общо това е. Това съм го направил с цел музичка за вас, да си правите клипове и тази музичка да я ползвате, ако желаете, ако ви харесва въобще. Затова долу в описанието има линк да я стеглите в WAV или MP3 файл. Но да, това е. Нямам какво друго да кажа, така че надявам се видеото да ви е харесало. Може да дадете по едно лайкче и това е. Чао!